Къде е печалбата, ако покривате разноските за Еконт? Да, наистина покриваме разноските за Еконт заради тези неща. Това пристигна за заточване по Еконт. Самата услуга точиларски услуги не е много популярна в страната. В смисъл, естествено има навсякъде обущар, ключар, точилар или пък нещо подобно, включително и точилар, но нашата дейност е основно заточване на ножове. И понеже във Варна сравнително хората не познават, но от останалата част на страната не е точно така и се опитваме да си помогнем и да развием този тип услуга, защото едно е да отидеш при някой ключар, който на някаква машина да ти мине ножа по някакъв начин. Друго е да отидеш при човек, който основно се занимава с това нещо. Тоест, няма как да ти го обясня без да... Ако искаш, изпрати ни един нож за наша сметка, да видиш какъв е резултатът, за да разбереш за какво става въпрос. Защото така да си говорим колко добре, нали, пари и така, всеки човек може да пробва. Цената на услугата, както ви обясних, не е висока. Един нож струва 4-5 лева. Нали? Естествено може да има някой точилар в страната да точи и за 50 стотинки, което е прекрасно. Нали? Пазара сам ще определи. Но в крайна сметка по този начин, с тази безплатна доставка от наша страна, ние се опитваме да намерим нови клиенти. Когато даваш пари за реклама в Facebook или в Instagram или в някъде другаде, каква ти е ползата? Същото е и в този момент. Реално ние спонсорираме нашата дейност чрез покриване на транспортните разходи за хора, които искат да се заточат ножовете, нямат такъв тип услуга в техния град или село и ние сме за това, да помогнем за ножовете, за инструментите, защото ние точим не само ножове, заточваме всякакви видове режещи инструменти, мотики, лопати, кирки, коса, всичко, което имаме възможност, нали, което разбираме. Има някои неща, които не точим. Примерно машинки за подстригване не точим. Нямаме тая техника и не го правим. Така че ако искаш, просто ни изпрати твой инструмент, ще го заточим за наша сметка. Дори както се казва, може нищо да не платиш. За нас не е чак толкова фатално. Просто пробвай. Чао!